Продължаваме с Петър Чубанов, кандидат за депутат от ДПС, водач на листата във Враца, бивш финансов министр. Здравейте! Здравейте и поздрави на Враца и Монтана! Добре, имате право да го кажете. С какво послание обаче тръгват ДПС към хората? Какво искате да им кажете в тази кампания? Искаме да им кажем, че както винаги ДПС и в тази кампания излиза с послания, които доказват, че това е една национално отговорна партия, която знае кои са основните проблеми. А това са бедността, демографската криза и необходимостта от препотвърждаване на европейската ни ориентация, но в рамките на един реформиран Европейски съюз и избягване на Европа на две скорости. И ние разполагаме с инструментариума, с който да решим тези проблеми. Нашата основна цел в изборите е след изборите да се състави едно ценностно-хомогенно европейско мнозинство въз основата на приоритети, които са проевропейски и така да може да бъде управлявана България от системни партии сходни програми. Демографската криза, казвате, че ви е един от акцентите в програмата. Какви са мерките, които бихте предложили? Те са свързани. Бедността и демографската криза са свързани, тъй като бедността, знаем, че както и до сега в разговорите ви стана въпрос, прогони много млади и кадърни български граждани от страната. Ние залагаме на основни неща, с които да се преборим с тези проблеми, е именно разкриване на нови работни места, възосноват на един по-висок економически растеж и стимулиране на този економически растеж чрез инвестиции. Как ще постигнем това? Освен осигуряването на добра бизнес среда, ние предвиждаме нещо съвсем конкретно, а именно агенция за инвестиции да получи повече правомощия, така че един инвеститор, да кажем, с прак на инвестицията над 5 милиона лева, ако отиде в агенцията, отива само на едно гише, дава необходимите документи. От там нататък е ангажимент на агенцията за инвестиции. Тя да осигури получаването на разрешителни за бизнес. Тя да комуникира с останалата част от държавната администрация, така че след 3 месеца този инвеститор да е сигурен, че ще получи това разрешение, ако отговаря на условията. Ако до 3 месеца тя не му издаде разрешение, влиза в сила правилото на мълчаливото съгласие. Т.е. му се гарантира подобно разрешение и възможност да започне да работи. За по-низките инвестиции такъв капацитет ще бъде изграден в общините, така че общините да гарантират в рамките на 60 дни, че ще дадат подобни разрешения. Но той отива пак на едно място и казва, ето ви всички документи от тук нататък администрацията да си върши работа. Това се постига чрез електронизация на услугите в държавната администрация, чрез принципа, ако една информация съществува вече в някой публичен регистр, те да си говорят помежду си, така че да се получава по служебен път тази информация, а не всеки път да си даваме акта за раждане, да си даваме трудовата книжка и ред други документи, които са ненужни. На практика тази информация съществува, но никой не е осигурил възможност тя да стигне до там, до трябва. Кажете още един приоритет във вашата програма и ами мерки, които предвиждате. Добре. Както казах, ДПС е национално отговорна партия. Ние преди всичко залагаме на жалони, които са необходими за нормалното съществуване на държавността, но и да осигурят едно какво значи развитие. Това? Сега ще ви кажа какво значи това. И е хубаво и останалите политически сили, които са системни, да кажат какво мислят по тези неща, тъй като това са много важни моменти, в които трябва да се стъпи. Първото е запазване на стабилността на българския лев, чрез запазване на валутния борт до присъединяването ни в еврозоната. Виждате, за съжаление, в последните два дни каква дискусия се се, се разрази за това дали да не бъде отменен борда. Да. Това е господин Костов, това е господин Ангарски. И как Все гледате вие на идеята да излезем от борда, дори да не влезем след това в еврозоната? Категорично не. Категорично Защо? аргументите, които те излагат, не са в дневния ред и не са свързани с економическото развитие. Напротив, доказано е, че страните с малка и отворена економика, като българските, които зависят от износ и внос, трябва да имат фиксиран валутен курс, т.е. стабилен курс в продължение на много години и това им гарантира по-висок економически растеж. Иначе следва хаос, следва безредие, следва обесценяване на спестяването на българските граждани. Това трябва категорично да бъде избегнато и затова според мен е необходимо всички политически сили да кажат ние поддържаме валутния борт. Иначе това е национално безотговорно. Другото, което е гарантиране на правата и е свободите на българските граждани, независимо от техния етнос и религия. Застрашени ли са сега? Абсолютно. Вие виждате в предния парламент какво застрашава? се случи. С, какво? С, с езика на омразата с това да се отричат цели етноси, с това партии, които говорят с езика на омразата да участват във властта и едва ли не да се чувстват поканени и в следващата власт, независимо от това кой спечели изборите. Как да допуснем това да се случи? Това е много опасно за националния интерес на държавата и за дългосрочното развитие. Така че трябва да гарантират всички, че ще спазват тези права и свободи. Освен това, ние залагаме на запазване на сегашния модел на данъчната система, тъй Плаският като... Данък да остане да остане, нали? Може да говорим по отношение на неооблагаем минимум, можем да говорим по отношение на семейно подоходно облагане, ако фиска позволява, да но данъчната философия да не се променя, тъй като плоският данък е доказал че отговаря също на степента на економическо развитие. Там, където ни е необходим както повече труд, по-квалифициран, но с по-ниска цена, от гледна точка на допълнителни тежести от държавата, така и повече капитал. Затова и програмата ни е да насочена... да привлече толкова много чуш капитал, да, бяха не... първоначалните да, И за това, нали както, каз... както каз... виждате, ние не се опираме само за това, казваме инвестиции, че ще бъдат стимулирани чрез по-добра работа на държавните институции. Освен това, трябва ни сигурност в рамките на Европейския съюз и Тоест една промяна в Европейския съюз, един по-стегнат Европейски съюз, но не Европа на две скорости, един европейски съюз. нещо, СИУС, за което между другото Юнкер заговори и утре да. очакваме неговата програмна реч. Точно за това Европа скорости. Да, на две И точно скорости. за това ние трябва да видим къде е нашия национален интерес. Къде? Трябва да сме по-активни. Да, да избегнем това. Не може България да бъде считана за периферия. Не може България да търпи само последите от европейската политика. Напротив, България трябва да излезе с програма как да се реформира Европейския съюз, така че да отговаря на интересите на всички европейски граждани. Имате ли някакви съмнения относно пътя и посоката, която в България върви на запад? Трябва ли да се проосмислят участията ни в евроатлантическите структури? Трябва Вижте. ли да се проосмисли политиката ни към Русия? Европейския съюз е най-добрия гарант за нашата сигурност. Тоест, ние не искаме да имаме един развит Европейски съюз, от който да сме неделима интегрирана част, в който сме си намерили своето място, но и в който влияем в процеса на вземане на решение. За съжаление, в момента не се намираме на този етап, но трябва да променим това с по-активна политика. Аз не поставям под съмнение нашата европейска ориентация. Разбира се, е необходимо да поддържаме добри економически отношения с своите съседи, с Русия, която дава възможности на един по-добър пазар, но европейската ориентация не трябва да бъде поставена под съмнение. Трябва ли да променим нещо в отношенията и политиката си към Русия? Например, трябва ли да паднат санкциите? Вижте, това е общо европейски въпрос. Ние трябва да го разглеждаме в общо европейския контекст и тогава, когато Европа се убеди в това решение, това трябва да се случи. Но трябва да е на базата на едно общо европейско решение по този въпрос. Самостоятелни солови изяви няма да помогнат в случая. Защо ваши доскорошни партньори казват, че вие сте проруска партия? Как коментирате това, впрочем? Не, ние сме национално отговорна партия. Това, което казвам тази вечер в нашия разговор, доказва това. Ние сме партията, която е да има рети и държавност, но и да има възможности за развитие. А възможностите за развитие изискват да променим нещата, да електронизираме като цяло нашите обществени отношения. Именно тогава ще се атакуват и слабите места в системата, ще се атакуват възможностите за корупция, ще се даде повече прозрачност и информация на всички, по-лесно ще се осъществява контакта с държавата, по-лесно ще се правят инвестиции и по-лесно ще можем да дигнем доходите на българските граждани. Това също е наша цел, но ние не отваряме турбата с обещанията, а всичко е възоснова на стройна стратегия. Господин ние също Чубанов... ще се борим за повишаване на пенсиите и заплатите, за актуализиране на пенсиите постепенно добре, на старите пенсии... Добре, не рискувате ли в момента но, а, да ви обвинят в това, че... А, защо не го направихте, когато бяхте във властта и имахте възможност? Не точно. Всичко за това, което вие говорите, напротив. очевидно са проблеми, които ние с годините трупаме и е, годините говорим. Е, ну, Доходите ли са ни високи? Доходите ли са добре, ни да са измерени да се с европейските? Добре на това, какво но, не, е направило ДПС в мандатите, в които е ако се върнем от 2001 до 2009 година, от 2008 година, това са мандати, в които България влезе в Европейския съюз. Това са мандати, в които пенсиите и заплатите си отвоиха мандати... на ДПС и политиката на ДПС. Благодарение и на политиката на ДПС. Знаете кой на е основният българские за, за приемането на българские данък в България за по-добри привличане на по-добри чужестранни инвестиции. Вие ли настоявахте по времето на управлението Абсолютно. на Станишев да бъде? ДПС е тогава е основният проводник на този интерес. Т.е. да имаме по-осък данък Защо? и да имаме модерна, упростена данъчна система, която се признава и от Европа вече, тъй като там се казва намалете тежеста върху труда. тежеста, която, която държавата поставя върху труда. А това е данъци и допълнителни осигуровки. Помните колко бяха намалени осигуровки. Но да се върнем, ако искате и към мандата на Пламен Решарски. Да се върнем, искате. Помните ли тогава ние каква ситуация заварихме? Защото чух колегата от ГЕРБ, той е млад, лице на ГЕРБ, така че нали, има право да говори по опорните точки, които са му зададени. Но каква ситуация заварихме? 2012 година, знаете ли колко беше економически растеж? Колко? Помните ли? Колко? Нула. Колко беше първото полугодие на 2013? Тогава, когато застъпихме на власт. Абсолютно категорично сайта на НСИ и може да го потвърди и на Евростат. Колко, какво, какъв економически растеж заварихме първото от на 2013. Отрицателен. 2013. До края на годината успяхме да обърнем тази тенденция. Да имаме макар и малък, но все пак положителен Чобана, економически растеж, който си... продължи 2014. Направихте ли си равносметка за себе си, понеже заговорихте ви за кабинета Галашарски? Да. ми се иска да се върнем към <сък> ДПС и. А, да се върнем, а, програмата само този въпрос искам да ви задам. Направихте ли си равносметка за себе си? Къде сбъркахте тогава? Тогава като правителство трудно може да кажем къде сбъркахме. Вероятно има някои неща, които е трябвало да свършим по-бързо, които е трябвало да свършим по-добре, но всичко зависи от политическата подкрепа, която имаме в парламента. И когато тази подкрепа не беше достатъчна, независимо, че не бяхме довършили това, ли започнахме... ли си въпроса защо? Защо се стане това? това? това, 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 е, това е Вие към... имате ли отговор на този въпрос? Това е въпрос към тогавашните политически не, лидери на двете партии. Не, не, аз ви питам като част от а, кабинета тогава като част от кабинета. За себе си не може да не сте си задали явно въпрос. Явно имаше разминаване в приоритетите, които партиите си поставяха тогава и техните Приоритет. лидери конкретно. Да, така се обяснявам нещата. Господин, Но че... тогава какво свършихме друго? Колко беше фискалния резерв в нали края да на февруари? Нали да не питаме феврари, и за КТБ, защото това виси, да виси като в меч. Края на 2013 февруари, когато ГЕРБ отстъпиха тогава от власт, колко беше фискалния резерв? Под 3 милиарда. Колко го оставихме? Над 8 милиарда и половина. Така че ако си говорим, социалните плащания бяха замразени, колко социални плащания бяха актуализирани? Над 10. Това всичко с усилията, единствено само на ДПС или стане? Госпожа Христина Христова, не е с на двете партии, които бяха в властта, естествено. Защо обаче госпожа сега? Госпожа Христина Христова каза, ще дадем великденски бонуси на пенсионерите. Кога се възстанови тази практика? Пак по времето на правителството на Памено Решарски. Господин Чубанов, чувствате ли се в ДПС нежелан партньор? Сякаш всички бягат от вас. Когато им зададем въпроса с кого бихте се коалирали след избори, те казват, знаем с кого няма и казват ДПС. Това обижда ли ви? В ДПС имаме самочувствието, както казах, на Национално отговорна партия, когато винаги има решение, което е важно за държавата, ние сме готови да го подкрепим. Но сега казваме, трябва наистина такова ценностно, на хомогенно мнозинство, защото България няма време, България има тежки проблеми, тя трябва наистина да бъде спасена. Ние казваме, от, че имаме... От кого 9... и какво да бъде спасено? От бедността, от демографската криза, от ситуацията, която се си намираме в Европейския съюз. Ние сме заплашени да сме втората скорост в Европейския съюз. Добре. повече от това? Кажете, ако се наложи да речем вашата програма да бъде изпълнявана, на вас ще ви трябва обаче партньори. Да. С кого? С тези, които са системни, с тези, с които намерим сходство Ма, в, казва, в програмите. нямат, не искат това вас. е предизборна програма. Това е предизборно, естествено То говорене. Тоест те сега лъжат, Всеки... така ли? Не, не лъжат. Всеки изтъква себе си. Те искат да управляват сами. Но не разбират, че това не, не може да стане. Не, приемат, приемат тезата, че най-вероятно следващия кабинет ще бъде коалиционен. Напротив, някои от тях говорят за правителството на отсинството. Но казват, не с ДПС. Някои от тях Без говорят пек, за са категорични, че няма с ДПС повече. Добре, да, да минат болят. изборите. Никой не може да им вменява нещо да им налага отвън, те са партия с традиции, те ще се решат, разбира се. Тоест каква Но роля ви виждате че... на от тук нататък с политическия живот? Ролята на ДПС в политическия живот е, както ви казах, да зададе основни жалони, основни неща, без които България не може да се развива. Ние имаме девет такива приоритета. Отмого ли ще бъдете балансиорът? Които... Ние ще задаваме тона за едно по-добро развитие на България. Ние имаме самочувствието, че разбираме проблемите и знаем как да ги решим. Имаме девет приоритета, които ще настояваме да влязат в програма за управление. Аз почти ги изредих. Да, почти ги казахте цеса, всичките. Но там влизат и образование, там влизат и здравеопазване. Там влиза стабилността на лева, разбира се. Там влиза гарантиране правата и свободите на гражданите, инвестициите, економическия растеж, доходите, Направени пенсиите. Впечатление... Там влиза инвестиране в едно модерно земеделие в малки и големи ферми. Тоест .е. неща, които са необходими за да се развива държавата. Направи ми впечатление, че на няколко пъти споменахте системни партии. Да. С системните партии. Да. Антисистемните играчи не ги ли признават или вие е страх от тях? Не, не е страх от тях. Стигате да споделят тези идеи за управление, стигате да могат да докажат, че имат ясна европейска ориентация, стигате да докажат, че не са фашистки и не говорят на езика на омразата. Защото такива партии в управлението, виждате докъде стигна управлението. Притесняват... Не Виждате как, колко голяма беше нуждата от промяна, колко нестабилна беше властта как да приемем партии, в които са династични партии, в които водачи на листа са цели семейства. Това нормално ли е в политическия живот на страната? А как обяснявате на симпатизантите си, например, че приотихте Слави Бинев, човека, който ви е критикувал а, много силно, много остро, мисля, че негови бяха думите за триглавата ламя и търбуха ДПС? Това е а сега го в общата как, риторика как, по отношение на Тройната коалиция. Това ли казвате на, на, на симпатизантите си казваме по места? Че ДПС, ли? Казваме, че ДПС е отворено за всички български граждани. Иска да разшири своето влияние и присъствие. И категорично не приемаме хора, които говорят на езика на омразата и които са ксенофоби. Господин Слави Бинев може да е патриот, но никога не е бил ксенофоб. Така, от там нататък вратата му в ДПС, както виждаме... Това ще доста крайний, Остър винаги е бил в изказванията остър си Остър може за ДПС. да бъде по отношение Вин. на економически, по отношение на социални неща, но без да насажда омраза към конкретни етноси и религии. Ако намерите такива думи, много бих се очудил. При неговата риторика няма такива думи. И в предния парламент видяхте го как се държи, независимо, че беше част от групата на патриотите. Какво ще ви донесе е говорил този ход? с омраза на хората. Защо го направихте този Ще ход? видим какво ще донесе този ход. Ще видим конкретните резултати в София. Ще видим нали, този ход дали ще бъде оправдан. Но, както казах, ДПС е отворено към всички. И вие до някое време може да станете част от ДПС. Ние подаваме ръка на всички, които работят за доброто на България. Притеснявате ли се от нови играчи, който очевидно ще бъде на вашия терен? Имам предвид ДОСТ. А, те казват, че са амбицирани да освободят избирателите от 27 годишните олигархични окови на ДПС и се обявяват за демокрация без сарай. Вижте, лозунгите не са най-доброто нещо в политиката. Както казах, ние имаме свои цели в тази предизборна кампания, ние ги следваме, имаме своя инструментариум да постигнем по-добър живот за българите, за българските граждани, така че оттам нататък ние сме на терена на предизборната битка и оттам нататък сме способни да се справим с всички свои опоненти. Вие номинирахте отново за депутата Делян Пеевски, който е да. известен с това, че почти не ходеше на работа в парламент. Господин Пеевски е известен и с законодателния инициативи, Кажете моля, които, нали, се с какво ще е полезен той за ДПС? Вижте, процесът на номинации винаги започва от структурите по места. Господин Пеевски получи номинации от редица структури на ДПС. Те очакваха да го видят в листите. Нормално е човек, който се харесва на нашия избирател да попадне в тези листи. Да бъде водач в два района, да бъде обединител в един труден район, какъвто се оказа Благоев град, където не могат да се разбират помежду си. Така че от там нататък неговата роля е ясна. Кои знае... са знаковите лица питайте, другите в листите? Питайте хора ви? от неговите региони. Кога ще разчитате? Питайте в, листите, в Стара загора да пъжете, и Пазарджик до сега неговите региони, питайте привържениците на ДПС, доволни ли са от него, какво той им е дал като депутат през тези години. И от там нататък ще намерите отговор на въпроса, защо той е в листите? Кои са знаковите лица други, на които разчитате? Вижте, вижте, водачите, те са достатъчно добре изявена палитра от експерти, от личности, от хора, които познават проблемите на регионите. Ето, в Враца вече отворихме диалога за това какво трябва да се случи и в Северо-Западна България. Помните, че като депутат няколко години секунди, подред, не независимо от, от опозиция, не... че това, че бях в опозиция, предлагах програма за развитие на Северо-Западна България. Не беше приета. Предлагах програма за ремонт на тунелите. Не беше приета. Беше изключен като приоритет пътя, пътя Виден София. Защо беше изключен? Тази част от България, за която колегата преди малко каза, че е изолирана, тя не е изолирана, тя е изоставена. И затова трябва хора, Последно които са експерти, изречение. които имат влияние, за да могат да помогнат на регионите, да помогнат на България и с номер 9 да спасим България. Добре, благодаря ви много Я за този благодаря. разговор. Продължаваме с следващия гост.